Пис, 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 пис. Пъстат котарак. Пис, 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 пис. Ела тук, ела. Ела. Писи, писи, писи. Мялка тук на студа. Писи, писи. Ей. Красавец, ела тук. Ей. Този до сега не съм го виждал тук. Вътят са някакви котки, които всички са женски. Обаче за първи път тук се появява и мъжка котка. Ела, ела, ела. Ела, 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 ела. Ела, ела. Ела, ела, ела. Така. Малко по гърба. Така. Какво искаш? Какво искаш, бе, коте? Какво? Ела. По гърба ли? Така. Ей, тя козната му топла. Слънцето сигурно го е напекло. Такъв студ пък козната му топла, ръката ми измръзна. Гледай ти, какво нещо. Има се терморегулация. Така са котките. Айде стига толкова.